Брандън Сандърсън е един от най-популярните фентази автори на нашето време. И това е повод да се запознаете с поредицата Маглороден. Тази поредица се състои от 6 публикувани книги, една новела и седма книга в процес на писане. Първите три книги са основните в поредицата и те са наричани трилогията Маглороден. Тази трилогия има своя завършен край, а след нея може да продължите с втората трилогия, наречена Втора ера от Маглороден. Действията в нея се развиват 300 години след първата трилогия. Последната империя дава началото и проследява историята на Вин, момиче, живеещо в свят от пепел и мъгли, в който царува злото. Тя живее на планета, на която през деня от небето на Скадриел се сипе пепел, а всяка вечер след залез слънце над Земята се спускат странни мъгли. От хиляда години светът се управлява от безсмъртен тиранин, наречен Лорд Владетеля. Лорд Владетеля е отнел всичко от обикновените хора, наречени в романа Скаа. Безброй опити се съпротива срещу императора завършват пагубно, а надеждата за свобода е почти изчезнала, докато не се появява Кел Сайър. Той е убеден, че знае как да постигне желания мир. Среща Вин, а в нея той открива мъглороден човек, владееш аломантията. Заедно тръгват на път, изпълнен с трудности, риск и борба. В последващата трилогия виждаме живота на Скадриел 300 години след първоначалните събития, а технологичният напредък е в разгара си. Въпреки че жителите на този нов свят нямат същите проблеми като техните предшественици, все още съществуват хора, които искат да видят света обгърнат в пламъци. Тази втора поредица проследява благородника Илиам, неговия добър приятел Уил, бъдещата съпруга на Лакс и нейната по-малка сестра Брандън Сандърсън има интересен подход към разкриване на мистериите. Ще се убедите в това, когато прочетете поредицата Маглороден. Това е история за промяна в името на личната свобода, за това колко много се влияеш от хората около теб и как те те променят. Разбира се, елементите на фантастика, бойни сцени и любов са част от сюжета.